Сега, внимание! Трети опит за връзка с Красимир Стоев от Националния институт за метеорология и хидрология. Здравейте, чуваме ли си този път? Здравейте, надявам се този път да е наред. Надявам се да се разберем. Кажете ни, моля ви се, откъде дойдоха тези брутални жеги, които ни мъчат последните дни? Причината е атмосферната циркулация, която се създаде на Южна Европа, с преност на горещи африкански въздушни маси, дори въздушни маси с концентрация на сахарски прах над Балканския полуостров, но това не са нещо необичайни температури, които не са се случвали в миналото в нашата страна. Температурния рекорд все пак абсолютният за България 45 градуса и 2 десети. А това, което искам да обърна внимание сега на вашите зрители, е студения атмосферен фронт, който през следващото денонощие ще премине през страната. Още днес в северо-западна България температурите ще се понижат и вече нямат толкова високи. Той в момента преминава през Сърбия. Това е облачната система, свързана с този фронт. А през следващото денонощие вече ще премине и през източната част на страната. Така че за днес остава горещо, особено в югоизточната част на България, където е сила червен код за високи температури над 41 градуса, също и за област Русе. Но от северо-запад с приближаването на фронта ще настъпи понижение на температурите, ще се образуват купещо дъждовни облаци. Така че през нощта, по-късно при вечер и през нощта в западната част на страната ще има силни гръмотевични бури, локални интензивни валежи и градуши. Колко време ще продължи захлаждането и очакваме ли градушки и къде? Да, очакваме градушки по линията на преминаване на студения фронт. Тази нощ в западната част на страната, утре на места и в източна. Температурите значително ще се понижат. Утре вече на места ще са и с повече от 20 градуса по-ниски прямо от днешните. Така че захлаждането в разгара на лятото е доста сериозно. Това, което е характерно за утре, за утрешния ден, че в цялата страна ще е сила предупредителен жълт код за силен вятър с пулсации от 19 до 24 метра в секунда. През първата половина на денонощието в Източна България ще има гръмотевична дейност, гръмотевични бури, локални интензивни валежи и градушки. Господин Стоев, колко е нормално? Колко е нормално да имаме ситуация, в която температурата пада с цели 20 градуса за едно денонощие? Нормално е. При такъв контраст, при такава циркулация, която се създава с толкова добре изразен студен атмосферен фронт, след толкова продължителна гореща вълна, това нещо се е случвало и в годините назад, така че не е нещо, което не сме виждали, не сме срещали. Какво да очакваме до края? Какво да очакваме до края на лятото? Ще имаме ли по още една или още две такива горещи вълни? Или по-скоро очакваме някакви нормални температури около 32-3 градуса, да не преминаваме 40 отново? Да, 40 поне до края на... Или в следващите 10 дни такива температури 40 градуса не се виждат. Не е изключено и през август да има гореща вълна, но все пак се надявам, че няма да успее да постигне такива... Господин Стоев, знаете ли, любопитен ми е един друг въпрос. Напоследък забелязвам, че най-топлите, най-горещите минути от деня са в следобедните часове около 15-16, преди време като че ли бяха около обяд 12-1 часа. На какво се дължи тази разлика и аз по-скоро си внушавам разликата? Не. Не си внушавате, но не сте абсолютно прав. През зимата максималните температури се отчитат между 14 и 15 часа, а през лятото са по-скоро между 15 и 18, между 17 и 18 часа. Това зависи, разбира се, е свързано с слънчевото грене, така че трябва да знаете, че най-високите максимални температури през лятото са между 17 и 18 часа. Добре. И в някои случаи при такава гореща вълна и след 18 часа се достига абсолютния максимум за ден. Добре, много ви благодаря. Красимир Стоев, синоптик от Националния институт за метеорология и хидрология. Идва студена вълна, край на жегите, приключва. До тук беше поне за следващите 10 дни. Сега, отивам.